Здравейте, скъпи брати и сестри, бъдете насърчени и благословени в името на Исус, това кратко послание, Неговата благодат и милост. Не се радвай, когато враговете ти падат, не се радвай, когато те се спъват. Притчи 24:17. В църквата хората често искат пастора да настанява и назначава някой или да ги изгони. Никога не трябва да изхвърляме никога на бордюра, защото пада. Ние имаме духовна отговорност да коригираме, насърчаваме и вдъхновяваме нашите брати и сестри в Христос. Дори добрия праведен човек пада 7 пъти, но се изправя. Ами ако Бог ми беше казал на мен или на теб, Бог ни беше изрител на бордюра, че не му трябваме вече, Бог можеше да каже, приключих с теб. Ами ако Бог ни обръща гръб, когато почувстваме, че светът ни е разкъсан и обърнат срещу нас, но Бог изпрати хора да ми напомнят на мен, да ми кажат, Бог знаеше, преди да преминеш през това, че ще го преживееш. Бог все още не е приключил с теб. Сега ти казвам, съпричастно, че знам какво е сърцето ти да бъде разбито. Знам какво е да правиш грешки. Знам какво е да паднеш. Но знам и какво е да се изправиш. Виждал съм Бог да излива своята благодат и милост отново и отново, по невероятен начин. Независимо от това, което имате или през какво преминавате, Бог е с вас. Може да си паднал, но можеш да се изправиш. Божиите планове за вас все още са активни, валидни и в сила. Важни са. Никога не оставайте без надежда. Неговата благодат и милост са нови всяка сутрин. Нов ден, ново време и нов сезон. За ново помазание, нова сила, прясно мир от небето, нов свеж огън, ново ниво в духа, в името на Исус, ново ходене с Бога. Бъдете насърчени и благословени през тази неделя и новата седмица. Аминь.